И здравейте на всички, аз съм BG Gaming, така както виждате, играем Minecraft оцеляване и по-точно двойно оцеляване с моят брат. Кажи нещо. Здравейте, хора. Така, първото нещо, което той знае да е джетка Minecraft, играе от много време, така че изпусна ли му поглед? Не. Добре, дай да се заламе за работа, ти чупиш дърво. Какво, бяло или... Каквото ще да е. Просто чупи. Така. Тук има две овце. Окей, аз ще направя крафтинг тейбъл, за да ги убия. Окей. Само да не ги спусна поглед. Ето тук е това. Крафтинг тейбъл, ако иска си крафтни нещо. Аз стигам да ги убия. О, има малко с тях, но... И всъщност ще си добавя и малко храна. Но те полаги ли ти? Не. И на мен. Окей, нека взема вълната. Значи трябва доста да се потрудим, за да намерим овца. Това е най-важното. Така. Окей, аз продължавам да събирам. Всъщност ще си направя една брадва, за да не... Опа, какво е това дърво, бе? Ти направи ли си брадва? Не. Ми направи си. Направи. Колко дърво имаш в себе си? 12. 12. Така. Ка се прави на братва. Ще... Крафтни си пръчки. Още една. Тогава можеш да крафтниш. Крафтни си дърво. Крафтваш дърво и пръчки. Тогава ти излиза за кирка, за лопата, за меч, за каквото и да било. Сега разбрали? Просто цъкни на кой на брадвата. Цъкни на брадвата. Брадвата. Горе. Тук? Да. Цъкаш на едно да пише. Имаш брадва. Ти направи две. Натискаш Хикс. Натисни Хикс горе. Знам. Че се направи един меч. Окей, дано вече си се научил как да крафтваш работи. Аз съм играл Майнкрафт и знам. Ти го играеш от една година, но не си се научил как да си крафтиш. Ти си играл просто творчески свят. Да, малко знам. Малко или много, все пак. Надяваме се да ви хареса и на вас поредицата, която започваме. Всъщност сме започнали. Това е първи епизод. Окей. Така. Ябълка да си намерих. Супер. Аз да почна ли да вдигна да строя една малка къщичка? Всъщност ще направя една малка къща. Крафтинг тейбъла при теб ли е? Ако не е тайна. Да, еле го е там, където си ти. Така, ето тук. Нека си го взема. Пак ли тия дървета? Така. Много барам. Нека крафтна всичкото дърво, което имам у себе си. Това е някакво дърво. Един стак 33. Добре, къщата трябва... Овца ли уби? Добре, вземи вълната. Малката овца ги оставят, няма ти да даде нищо. Така, нека да видя аз къде да почна къща. Така. Всъщност къщата ще е малка, няма да е кой знае какво. Но...
Брат, те питам колко мислиш епизодите да са за цялата поредица? Примерно 15, 17, 20 епизода. Защото Мисля... 50. 15. Аха. 15. Мгм. Окей, нямаш грижи. Така трябва да си крафтна... О, не. Всъщност, тук Аз трябва да... намерих една ябълка. И аз си намерих. Окей, тук мога ли... Да. Намерих и сет. Това е доста яко. Фак. Още не съм свикнал с контролът. Играя ги отскоро. Играта всъщност не отскоро, от години. Свикнал съм с контрола, но тук нещо не можах да оцеля дървото. Брат, ти тако имаш ли още? Аз имам много дърво да ти направи тако. Какво? Какво? Дърво? Ама то си пише на български. Прочети ябълка, дървена брадва. Нали е с българско меню Майнкрафт? Добре, елай ми дай дърво. Защото сам мен ме мързи да ходя да събирам. Идвам 20, имам в мене 24. Супер, дай ми дървото. Или пък не. Окей, дай ми го. На, какво си имаш? Изхвърли го ето тук някъде. Аз ще го взема. Окей, ти ми даде пръчки. Окей, ай отдалечи се. Взимай. Окей. 28. Само това ли? Имам и още дърво на 34, ако искаш мога да ти го направя. Да, дай ми го. Добре, отивам да го направя. Не, дай ми го. Без да го преобработваш. Дай ми го на мен. Окей. Доста сит ми даде. Окей, аз го вземах. Какво Така някой път се прецаква. Окей, сега можеш да излезеш навънка, за да... Трябва да взема чест. О, имам овца. Окей, бой. Само да И ни... му бяга, бе. Така е. Ти колко вълна събра? Аз имам 2. Аз имам една. Да. Как нали... Извинявайте. Ей, 2. Как нали приби още една овца? Да, бе. 2, една бяла, една черна. И 4 меса. Окей. Така. Ето го крафтинг тейбъл, къде ще го поставя. Ето тук. Да направим място и за леглата. Някъде тук ще ги сложа тях. Така. Нека крафтнем 2 честа. Окей. Какво мога да оставя? Мога да оставя вълна. Сид, което не ми трябва. Пречка, която не ми трябва. Всъщност трябва ми пречката. Но да, ще ми трябва за кирка. Монтак арбайтен. Ти какво слага в честа, бе? Това дърво за какво е? Не ми трябва. Вземи го това дърво. Ще има салбоника. Много ясно. Тази ябълка си ги вземи. Не, аз само ги слагам отново да мога да се премечуват. Окей, сега за какво за всичките пържоли? Да ти остане. 4 на 4. Окей, моите не ги пипей. Така. Лошото е, че се стъмва и ще трябва да откриме Легла. не легла, а камък. Което ще рече, че трябва да копаем надолу. Аз ще се опитвам да направя легла от дете вълнени. Няма стане.
Не. Остав. Не знам. Тук може да е пещерата. Пуснал съм зомбитата на нормално, да знаеш. Охо, имаме си приятел. Окей, ние сме двама. Малко трудно ще е на горките. И тамек има едно усе, после ще бъде да ги убия. Ние тето на зомбите няма го взема. Стига с това такова, Това е малко. Добре, аз искам за печка да си крафтна печка. Трябва ми още малко. Искам да бягам, защото има скелет. Скървам меча. Къде си ти? Ого, приятел. Как си? Ние всъщност няма се прибираме, защото сме двама и ще викнеш и ми помогнеш. Така че ще си обикаляме. Скелетът там не го закачи. Аз ще ходя да... Той ме няма закача. Ще ходя да направя врата и да крафтна една печка, за да стане по-светло. Вътре с този скелет се приви. Така. Окей. Вече тук трябва да си обработим почти цялото дърво. Нека да не е цялото дърво. И зомби, имаме гости. Гости. Ей! Той те уби, бе. Добре, Мен? Не, той те удари, аз те. Уау, мерси, бро. Аз го убих то. Окей. Имаме още едно гости. Значи тя гости тук май не са да за добре. С това нема се закачам. Аз сега ще ги видя какви гости са. Има едно зомби и едно такова, да пухва. Да знам, това е Крипър, да фак. Веднага ще направя врата. Само да не разруши всичко, мамка му. Идва на гости. Какво правиш, човек? По-добре да не идва. Окей, вече сме с затворена врата, няма се притеснявам толкова много. И направи бързо легло, че те зомбите са нещо. Мога да свис. Не го пускай. Отвори ми го да го прибия. Отвори ми го да го прибия. Не, мое. Ела, бе. Виж ти какъв смеч са си направи, аз си направи. Ти нямаш камък. Къде нямам камък? Нямаш камък. Тук има 2 камъка. То ти трябва 3. О, не. Имаш. Да. Вземи моя, остав камъка, аз си крафтна. Остав камъкът. Оставам. Вземи моя. Вземи моя меч, той е в това. В честа. Дай го и оставам това. Един меч го оставам, този меч ще го взема тук. Окей, нека аз си... Този е за мен. Ще крафтна всичкото дърво, което имам. В смисъл, ще направя 10 дърво за стъп. Аз сега ще сложа... Така ще крафтна факли, което доста ще ни освети. Тук няма да сложа. Супер. Така. Те 10 пречки ще ги оставя. Знаеш. Пречките ще ги оставя. Нещо да си направим легла. Окей, аз ще ходя да изхвърля този камък. Ще покраса малко отстрани на къщата, да знам къде свети, за да мога да ги открия. Всъщност там има скелет, който не ме притеснява доста много, защото преди зомбитата доста ме притесняваха, като започнах да играм Майнкрафт и... видях зомби, че ме напада и пищях. Пищях като някакъв психопат. Но сега въобще не ми прави впечатление. Добре, почвай да копаш. Нямам кирка, забравя ли да копам? Отиди си крафтни. Сърце няма стани, бро. С камък да си направим? Каква ще е дървена... Каквато ще е. Окей, стой, аз ще ти крафтна да не засипеш цялото дърво. Не знаеш как се прави кирка.
Аз па влезеш в печката. Не си влял в печката. Така. Виж сега. Йо. Ти имаш един камък. Колко камък имаш? Слай. На ти още един. Фали бе. Ето в честа е. Така, вземи 2 пръчки. Така, крафтни на крафтинг тейбъл. Ага, Цъкни на кирката и ги крафтваш. Окей. Сега разбра ли как е? Добре хора, това ще е от клипа. Надявам се да ви е харесало как играем поредицата. Как по-точно я започваме. И пак казвам, това беше от нас. Ще си видим когато седим. Чао, чао. Чао.